Инак да речеш, сечем кофалницата на Митя Питето. Техническо училище след два едно време в Габрово и прибираво каквото пипне, но много са му отвлечени понятията. Все за небъдни работи приказва и изпада в теория. Един ден думал на дяде Гича Саранкин. Фърка ми фърка дядо на сърцето, като гледам как скача водата от падалото и ми избива на притеснение. Голямо богатство, голямо нещо се крие там, а го оставили да си тече легално и няма кой да го използва. Едно моторче му е майката и толкова. Да си нагласи човек една инсталация долу, да прегне тая сила и ще светне в голо бърдота посред нож бълха да те ухапе, дето има една дума да станеш, да посегнеш и да си я хванеш точ-точ. От година ми яде тая мисъл и съд ме не хваща. И решил съм, ще я направя. Само, че правя сметка, правя и не излиза. Малко ми са парите. Та на тебе сам откривам, дядо Гичо. Ако имаш, дай ми ти малко, помогни ми, дорде почна, и после само гледи отстрани и се наслаждавай. А дядо Гичо чертая колерета с патеричката си по пясъка и мармори провлечено. То хубаво, весинко, той, дето си намислил, Санким. Ама водата, водата! Водата не е редовна такованка. Лете пресъхва, зиме замръзва, та сметката ти няма да излезе. Сметката! Водицата е нефелна. А колкото за парите, не бутай там такованка. Не ме закачай. Там ме няма. Глава има дядо Гичо Саранкин. Не е какъв да е човек и мъдри думи дума. Ама кой ти ги слуша? Развъртя се Митю Питето, дигна сграда, разтича се, продаде ниви, лозя и крави и замина за София. След неделя се върна и с него, един с мушамено палто. Умен човек, по палтото си личи. Едно нищо никакво моторче донесе, колкото легнало малаче. Ама като го пусна, че като завръмча онаймити халусия, накара настаня вятърът кокошките от черниците да се намушка чак в сушината под диканята. И навръх Димитров ден, мръкнало не мръкнало, светулки за светулкаха и село. Бря, алюминация! През къща, през две, свети. До моста лампа, до Славя Ковача до портата ламба, а до Хаджи Дончови две. И под всяка ламба, по две-три кучета дигнали нагоре глави и лаят ли лаят. Да речеш, че силно светят, не. Ама въздушност значи и илюзия един вид. И познава се кое е куче, кое е човек. Само в парцал махала не можа да се запали ни една ламба, че било далече. Но кой му дири толкова? Радва се населението от мъжки и женски пол, радва си кметът и попадията. Само дядо Гичо клати глава и сякаш иска да каже: суета и неведение човеческо. Не се минаха две недели и моторчето, дето си пухтеше редовно, пухта пух, пухта пух, почна да се закашля навреме, да се запъва като от просеклица и лампите замижухаха като газеник във воденица. Ква стана тя, вика Денчо Порът. Електрика, електрика, пък нищо не се види. Отидох с нощи в обора да наместя добитък. Гледам, нещо се черне до мен. Рекох си, че е малачето и взех да го тупнах по задницата уж да го погаря. А то било пустото му магаре. Като ми трасна едно чифте славилите, брате, примрях си. Искри ми изскочиха из очите и тебе лъжа мен истина. Ама ако ми беше някой допрял прахан до тях, щеше да се запали. Миткова работа, обади се гърди бубата. Бълха, кай да те ухапе, нощно време ще я видиш. Я бе, аз нощи рекох да посегнах на камбулката, да прощавате, те не можах да я познае. И преганах нощвите, че бълха мотор, допълни Порът. Уж сините му били конски, пък гласът му като на нашето магаре. Нека, нека, който пуска руска караконовчина да влиза при електриката, пада му се. Намеси се баба Райка и дръпна вързаната коза да почака. То нейните очи учили са, змийски. Пролете стрелнаха булчиното гункино дете, сукалчето.
че като го заблъскала една глава, че огън щеше да се смряска без малко горкошинкото. От нейните очи е развалата, ами да вика овреме поп Никола да му почете на маторчето, а то инак. Умисли се, Митю, пите то, разтича се насам натам, не го свърта. Вода трябвало да се улови още нагоре по реката, поправки да се направят и още изтекал на изтекал месецът, тръгна и село пари да събира за осветлението. През неделята видял, че лъжлив съби продал 2 кубика букачки и се запътил първо от тях да иде. Влязал в двора по мрачина. Съби тъкво си изувал цървулите отвън до стълбата и се готвил да спи. Жените си били легнали вече и вътре било тъмно като в торшия на каца. «Добър вечер, Чичо», рекал питето. «Дал ти Бог добро, питенце. Добро ми дошло. Какво те води насам по вечеря?» «За електриката дойдох, Чичо Съпчо. То месецът още не е изтекал, ама нужда знаеш, да рекох да ми дадеш малко пари». «За електриката», рекал Съби, «ще се разправиш с паяка». «Кой паяк?» «Дето от дома на тавана, до крушката. Само той се ползва от нея и него ще търсиш. На него само свети тя. Ние полза нямаме». «Не думай тъй, бе, Чичо Съби. И аз съм сиромах човек и нужда имам». Лъжлив Съби се надигнал, оттръскал си по турите и извикал на дъщеря си. «Бонке, бонке, мари, ястани тейковото, запали и дорез газената лампа да си направи с батята и мития сметката за електриката, че тя уж свети, ама нищо не се вижда». «Е, ама нали взимаш още я щупи, бре, когато кумувахме? Каква ти лампа?» обадила се из чергите жена. «У, Герчек, той беше зер. Е, тогава почакай, пите тук до стълбата, аз ще прескоча до Нейкови да взема тяхната за малко. Сега ще се върна». Тръгнал лъжлив Съби посна към вратнята, отворил я, пак е затворил, ама не излязал, а на пръсти се върнал назад, намъкнал се в пленника, където си нощувал лятно време, легнал си човекът и си заспал. А Митю питето чакал, чакал и треперел от студ до петлено време.